живеели. Опасявам се, че се страхувам уж демократична, а посткомунистическа диктатура. За шеф се изживява ДС послушко, агент Буда, салиби на пожарникар, пожар виждал на картинка в института. Всъщност психология завършва в МВР-то, ма си трае. ДС-то 89-та баш от такива се нуждае. Първо главен, после кмет, знае ли, че можело и още. Това нямаше как да се случи без подкрепата на генерал Гоцев. Уж не бил му требан дюга и нищичко не знаел, ма всяка мутра от тогава как Бог отиквата те знае. Много поздрави да предадеш на башата и маджо, братле. Сигурно тайно пак се виждате за нещо у гаража ти, братле. Не знам, ти ще кажеш, ма нещо си траеш. Уж мъжака го играеш боки, ма не щеш нещо да си признаеш, то ли? Щото си путил и от килията е шубе. То такъв кът теб не е за пандел ми, по-добре да умре. Знаем, те са като тебе и от пандела може да са за народа пандемия. Тъй, че на патрон си от това да станеш от големия умрелия. Разкажи ми малко и за на жената и успешната банка. И що всяка глава в ката задълже трябва си банк да се плаща. Най-ме кефи как обясняваш, че спестяваш от заплати, а дъщеря ти е си меня в LA и си купил и богати. Май ти е гадно, че си закътал милиардите в банки, а ти се налага да живееш кът селянин от Банкия. С магистрали се хвали, това му управническия удар. Ма всяка нова отсечка до 2 години е тотален ужас. То така става, щом освояват се просто еврокинти. Дали на Певски или на собствените си строителни фирми. Интересно кът стана в МВР-то секретарче главен. Какво успя да заличиш в ДАНС за престъпния ти живот гаден? Знаем, че си разследван от първите контрабандисти на цигари и че си любимец дистрибутор на дилърите амфетари. Това е малка част от срамния ти списък с мемуари. И май бая го знаят други, щото зависим си като хероманин. Просто нещастни, долни лъжци, жълти, мръсници. 100 души да му повярват на това. Да поговорим и за Певски, новото лице на Мултигруп. Носи се слух, че е руска слуга на Доган извън брачния внук. Всъщност е внух, ма го водят с бизнес дух. Ако знаеше, че така ще стане преди да стигне тук, щеше да се самоубия с парух. Майка му на Делян е позната от времето на Симеон Трети. Източването на тотото й беше един от най-успешните проекти. Следва близост лъжлива и до Цецо Василев. След редица кредити за милиони известници и КТБ-то фалираха. То тук явно това е да си успешен бизнесмен. От бандити трета степен наследен е този бизнес ген. Интересно, по закон депутат бизнес не може да има, а той закони вкарва и ги приемат все едно, че е нова година. В парламента е стъпвал за 3 години 2 пъти и си му тече заплатата все едно, че до петно там си спя. Около него само анцузи от чубе и НСО-то придърпа. Да може като пръдне некой покрай него да има народ да го обгърнат. В класацията за национални предатели, братле, ти стоиш най-отпред и май точно това накара баща ти да се отрече от теб. Уж млад успял бизнесмен, ма нещо си калитко. Квото вземеш с рекет или купиш с прани пари, след това е фалит. Добре, че цоцаш от боко обществени поръчки, че щеше просто да си аутиста, дет не бачка и виси по цел ден вкъщи. Заслужаваш, братле, независим главен прокурор да те разследва. Че видяхме как цацата за 7 години въобще не те поглежда. Той е едно страшно прокурор, че се доказа. Най-големия му успех е нещо там за Суджука се оказа. И не спре да се показва по новините, докато дебелите източват, без да има кой да им кае копче. За какви пари говориме, мойче? А и жена ти шиши, сигурно малко е гнусно, ма си трае. Ма буквално за кинти всяка чалга мастия ще те пожелае. И ти цвети показа на народа, кво си теле, щом на най-долния престъпник в държавата създаде дете. Предлагам топ оферта за теб, шиши и агент Буда. Да съберем по 50 стотинки целия народ, за да ви гръмнат. В секретна грама на американският посланник в България Джон Байерли от 2006 година се описват сенчестите връзки на бъдещия тогава премиер Бойко Борисов. В грамата става още ясно, че роденият на 13 юни 1959 година Борисов е израснал в Банкя, предградие на София, където е бил замесен в местни банди и е придобил репутация на местен силов авторитет. След края на еднопартийното управление Борисов се заема с бизнес. Основава собствена охранителна фирма и я превръща в една от най-големите в бранша по времето, когато частната охранителна дейност беше синоним на изнудване и силови действия.
Обвинения в миналото свързват Борисов с скандали с източване на гориво, с нелегални сделки и с сериозна контрабанда на метаамфетамини. Информацията от ЦРУ е в потвърждение на тези обвинения. Смята се, че Борисов е използвал поста си като глава на българските правоохранителни органи, за да прикрие криминалните си деяния, а жената, с която съжителства, Цветелина Бориславова, управлява голяма банка, която е била обвинявана в пране на пари за престъпни организации, както и в участие в незаконните транзакции на самия Борисов. Борисов има сериозни връзки с някои фигури от мафията, включително с Младен Михалев, наричан още Маджо, и с неговия бивш партньор от организираната престъпност Румен Николов, наричан още Пашата. Бойко Борисов е непредсказуема личност с необуздани политически амбиции. Той жадува за международно внимание и особено цени одобрението на Съединените американски щати. Егото на Борисов може да е най-силният ни лост за влияние върху него. Ние трябва да продължим да вървим по тънката линия между това да бъдем експлоатирани от пропагандистката машина на Борисов. С други думи, ние трябва да продължаваме да го бутаме в правилната посока, но никога не трябва да забравяме с кого си имаме работа. Никога не трябва да забравяме с кого си имаме